започваме след малко с това. The Bitcoin Lightning Network. Значи, ако отидем в моят канал, в момента в стримът, ако отидем тук на канала и отидем на плейлисти и отидем на Bitcoin за начинаещи и написахме и напишем тук Lightning, ето го. Layer 2, как работи Lightning Network. Така, този клип обяснява за какво е това нещо. И Lightning Network, това, което е в момента тая фенси картинка тук, е общо взето картинка, която показва мрежата от канали. Това е. Мрежата от канали. И има една апликация, която се казва Satoshi, Wallet of Satoshi. И ето я. Я да видя само камерата. Това е Wallet of Satoshi. Е, така изглежда. И в момента там имам 97 000 сатошта. Ако напишем в Google Satoshi to USD, едно сатоши е равно на еди колко, само секунда. USD to BTC. Не, BTC to USD, god damn. Идеята е, че значи аз имам 97 000 сатоща, всеки един биткоин има 100 милиона сатоща, о май гот, много ще ми е трудно да го сметна, а бе имам 38 долара общето. Заради това, което имам е 0,001 биткоина. Са 97 000 сатоща, окей? 100 000 сатоща биха били толкова. Така, в момента аз реално имам все едно 0,00097, нещо такова. Още една нотка липса. Така, и аз в момента тук имам около 38 долара. И това са отново 7000 сатоща. Бяха 98 000. И тук пише, че още 99 000 идват, ма реално не идват, защото умазах там една транзакция, няма че не. Напуснах я с твърде ниска такса, пуснах втора, яда. Минавам през това нещо, защото поснах по-рано. Инсталирайте си на телефона тази апликация, Wallet of Satoshi, тази, която тук що показах. Ето го Wallet of Satoshi, безплатна апликация, известна е и така нататък. Има е за iPhone, има е и за Android девайсове. И вчера в Patreon Crypto, къде е Patreon Crypto, Patreon Crypto, Patreon Crypto, вчера в Patreon Crypto таковахме. Си разпращахме е такива QR кодове. Виждате ли, гейте, всичките QR кодове съм ги заредил с по 100 сатошта. 100 сатошта на сегашната цена са 3 цента, 4 цента, 4 цента. На всеки съм изпратил по 4 доларови центове, без никакви такси да съм платил. Това го направих за патреоните, просто като да си имат такова, да си имат малко сатоща върху Lightning Network. Това е Дискорда и това е крипто, а не крипто, лавче канала. Тук всеки един от вас, който иска да получи 100 сатоща и после може да ги изпращате до ваши приятели, от семейството и така нататък, казвам да свалите апликация и да видят как стават биткоин транзакции върху Lightning Network. Значи, за да го направите, ето тук горе има един бутон Receive, един жълт бутон тук Receive, ще го цъкна и то ми генерира е така един код. И след като ви генерира този код, долу има Share бутон, нацикаме Share и оттам какво ще я кажа? Че мисълта ми беше, че това е един вариант, другия вариант е просто направите скриншот. Това, което ми харесва е QR кода. Не ми трябва ето сега, и почна вече. Пейства там код. Чек, няма аз да занимавам тук, където ти сканира, да ти копирам кода. Не мерси, прати ми скриншот. Искам скриншот на QR кода, за да мога този QR код да го сканираме така с камерата и тън да изпрати. Ето сега някой прати. И сега това, което ще направя е, връщам се в апликацията. Ето го, ето е апликацията. И цъкам тук долу жълтия бутон, нали? Цъкаме и този жълтия бутон, скан, цъкам го, така, упс, и той иска да таком. И сега това, което правя е, сканирам от моя екран, таковата. Айде бе, абе, ей, много се разпратите, чакайте малко. О май гот, окей, така, сканирам първият. Готово, сканирах, и сега това ме пита, колко са то, ще искам да изпратя. И аз казвам 100. Ето написах 100, също ще пратя по-малко, защото да не свършат. Пращам 50, ето 50 стоща, натискам done, натискам pay и тада, payment sent, готов, първият е готов, вече ги е получил. Натискам пак send и сканирам следващият
Готово, пиша 50, done, pay. Следващият. Send. Да ни пратя два пъти на един същ човек. 50, done, set, pay. Следващият. Scan. 50. Done, pay. Готово, следващият. 50, done, pay. Следващият. 50. Опа, чакайте, че напишах 5. 50. Пей. Следващият. 50. Дън. Пей. Няколко му спратя 50 биткоина да ми ги върне после мона. Следващият. 50. Дън. Пей. Следващият. Скан. Айде, различни цифри. 57. Пей. Скан. Следващият. 38. Дън. Пей. Следващият. Йоу, ти си патреон, да си писал в другия канал. Айде, добре, на тебе ще изпратя, но ще изпратя по-малко, защото да си писал в другия канал вчера. 16. Пей. Следващият. 87. Следващият. 34. Следващият. 46. Пей. Готово. Всички тия транзакции тук що вече минаха. Следващият. И сега след малко вече спирам, за да не губим време, но това, което искам да демонстрирам е колко бързо и колко лесно станат транзакциите. Тук що направих не знам колко транзакции, ужасно много транзакции за отрицателно време, без да плащам никаква такса, мигновенно и така нататък след нея. Значи стигнах до, айде тук на Супернова, пращам последно на Супернова, така че моля, който, такова, който е получил до Супернова, Да препраща на следващите, QR кодове надолу. Спирам просто да не губим време. Виждате, който е получил в момента от Супернова надолу да препрати нататъка. Къде е Супернова? Ето го Супернова. Сега, което искам да демонстрирам е, ако сканирам отново същия код, тъй като аз вече изпратих. Ми вади ето това съобщение. Ми вади това съобщение, което пише Invoice Expired. Приключило е това, трябва да съм пратил вече. И пише That invoice has expired, please request a new one from the recipient. С други думи, че тия QR кодове са за едно плащане. Веднъж като изпратиш, като платиш, край. Така че, моля тези, които вече са пратили, да пращат надолу след Супернова, половината примерно изпратете на това, което сте получили, с идеята, че ако и опитате се да изпратите на някой, на който вече е изпратено, спокойно, няма да изпратите два пъти, защото той вече апликацията ще ви каже. Та това е. Това, което иска да демонстрирам е Lightning Network, споменал съм го много пъти и някои хора казват, но той е биткоина, no ban, чек, той е биткоина, аз сега мога да си купя дъвка, с няма ли не мога? Кажи сега, дъвка, турбо искам да си купя и моята транзакция искам върху блокчейна вовеки да стои там, да пиши, че аз ниска на 3 юни чек съм си купил дъвка, турбо. Много искам така да бъде човек, много ще ми хареса, ако моята транзакция вовеки е в биткоина. Някои хора не знаят какво е блокчейн и очакват всяка една тяхна транзакция за дъвка, трябва да бъде върху 1 мегабайт блокспейса на най-децентрализираната и най-силната distributed ledger, не знам как го нарече така, мрежа в света. Не, там не е място за дъвки. Lightning Network. Ей, това е място за дъвки. Минах през това нещо, продължаваме напред. Криптолавче, минавам много набързо през Facebook страница, защото постоянно има супер яки постове. Как направи 150 000 долара с Dogecoin? Взех един заем от 300 000 долара от баща ми. Закупих Dogecoin на 60 цента. Загубих половината. Изплаших се, реших да продам на 30 цента. Блокирах номера на баща ми и всяка цяло съм 150 000 долара на печала.
Just Hodl It с